Баба ми фаталната жена и Симеон Желязков. Баба ми е фаталната жена. Тя е жена на всички времена. Едина бум крие все още нейната стихия. Тайна танцува, но ще им тя сама. Пуска тя един забравен. Отминалата нейна същност, плочата стара, май няма край. Луда нощ, връща се пак, так си вир потръпващия мрак. Мирафонът се върти и връща нейните мечти, и тя живее още нощем в своя свят. Е била. Може би днес е малко тра-ла-ла. Мисли тя да страда, дори от мен е днес по-млада. Просто жена на всички времена. Изпълнител в първа възрастова група за 2003 година, ако не се лъжа. Да. Пожелавам ти 2005 втора възрастова група и така всяка година по-малко нагоре. Нали? Програма максимум. А сега диплом и награда, която ти връчва госпожа Крис. Наградата на госпожа Ладжова. И наградата на детското жури. Представим ви дуета Мирела Петрова, Велико Димитров от Добрич. Те ще изпълнят песента «Мечта». Отличени са с наградата на журито, с трета награда всъщност на професионалното жури, но това, което исках и започнах да ви казвам е, че това е песен, създадена от Мирела. Затова двамата я пеят с толкова много обич и тя им носи толкова много успех. Ваканция в Хавай, с племената май, с риби и делфини и с чудни раковини. Плуващия в Нил, страшен крокодил, да хванеш сам с питона великан. Камила едно гърба, с червена кърпа, танцува рапса с рака, осмократа.
бях заложник аз на пирата Бас в тихи океан на острова Трапан. Пирати в дуел на кораба Крирел, секат глави наред и стрелят с пистолет. Плуващия в Нил, страшен крокодил, да хванеш сам с питона великан. Камила едно гърба с червена кърпа, танцува раб с рака, с рака осмокрака. Ваканция в Хавай, с племената Май, с риби и делфини и с чудни раковини. Плуващия в Нил, страшен крокодил, да хванеш сам с питона великан. Камила едно гърба, с червена кърпа, танцува раб с рака, с рака осмокрака. Плуващия в Нил, страшен крокодил, да хванеш сам с питона великан. Камила едно гърба с червена кърпа, танцува раб с рака, с рака осмокрака. Ое! Благодаря! Едно момиче и едно момче. Таня и Симеон Желязкови. Публиката в клуб Летен Дабъл е гласувала за тях. Първа награда им е утре.